Поредното заседание по делото за катастрофата край Кърджалийското село Загорско с обвиняеми бившият политик Лютви Местан и бащата на загиналото 6-месечно бебе Юсеин Ахмед бе отложено за 24 март. Причината – неявяване на адвокатите на Лютви Местан поради заболяване, за което същите са представили болнични листове. На заседанието не се явиха и другия обвиняем по делото и защитникът му. Съдебна зала. Местан поиска да направи изявление, но такова му бе отказано от председателя на съдебния състав. Ние установихме, че в протокола не са включени една огромна част от много съществени въпроси, включително и фундаменталния въпрос за причинно-следствената връзка за настъпилата смърт на малкото бебе. Обвиняемият поискал аудиозапис на заседанието от 22 ноември 2021 година. Поискахме да ни бъде предоставен звуков запис, който така или иначе се прави, за да не спорим така ли е или не. Поискахме да ни се предостави на магнитен носител звукозаписа от проведеното заседание. Вече месец и нещо нямаме отговор на тази наша молба. И отправи обвинение към председателя на съда Георги Милушев. Отношението към мене определено е пристрастно. Аз вече тая много сериозни съмнения в себе си, че собствено този председател на съдебния състав не е обективен, той е пристрастен, доказва във всяко заседание своята пристрастност. Защитата на бившия политик ще поиска за втори път отвод на съдебния състав, възнамерява да сезира и инспектората към Висшия съдебен съвет. От окръжния съд в Кърджали категорично отказаха да коментират думите на Лютви Местан.